Колко сесии лазерна епилация трябват и какво се случва между тях? Обичайно планираме около 6 сесии лазерна епилация, синхронизирани с анагенната фаза на космения растеж в съответната зона. Между визитите космите изтъняват и опадат поетапно. Космите не се отскубват между процедури, като могат да бъдат обръснати или подкъсявани при нужда. След привършване на курса процедури, правим контролна визита, снимки преди и след и преценяваме дали има нужда от допълнителни импулси или промяна в параметрите. Колко дълго се задържа ефектът? По дефиниция очакваме дългосрочно намаляване на окосмяването, измеримо над една година след последната процедура лазерна епилация. И тук добавяме нашият сериозен личен опит. При над 80% от нашите пациенти наблюдаваме липса на окосмяване изцяло или практически изцяло в зоната за над 25 години без поддържащи процедури. Това е нашата дългосрочна клинична наблюдаемост, а не публикувано клинично изследване. Има ли хора, при които се налага поддръжка? Да, при някои хора наблюдаваме особености, като например окосмяването в определени зони, това са гърбът и раменете при мъжете или пък предмишниците и лицето при жените. Също така индивидуалната биология, хормонални особености, прием на медикаменти или пък наличие на нови фоликули в активност. При някои хора е възможно да се появят единични косъмчета в зоната. В тези случаи освежаваща еднократна процедура решава проблема. Ние не обещаваме обезкосмяване за винаги, а реални резултати проследими във времето с реална статистика.